Здравейте! Няма област от живота, към която маркетинг да не е приложим. Днес на фона на снимки на може би най-известният шоумен от български произход Филип Киркоров ви разкажа за възможните стратегии за по-добър музикален маркетинг. Появата на pay-to-play услугите за споделяне на файлове и за стриминг промени музиката и музикалния пазар завинаги. Ако четете само заглавията, може би си мислите, че музикалната индустрия е на стабилна основа. Може да намерите в Google заглавия като Napster уби музикалната индустрия и ще видите 242 000 резултата за това. Означава ли това, че музикалният маркетинг е мъртъв? Всъщност, реалността е съвсем различна. Музикалната индустрия расте със здравословни темпове и всяка година от 2013 година увеличава приходите си. До края на 2023 година се очаква глобалните приходи да надхвърлят 65 милиарда долара. Не е лошо за една индустрия, която се предполага, че е на колене. Въпреки това, музиката като сектор в икономиката е известна с неравномерната си игра. Огромни имена като Пол Маккартни, Джей-Зи, Мадона се превърнаха в мултимилионери или дори мултимилиардери на гърба на успехите си. За всяка суперзвезда има хиляди неизвестни. Приблизително 50% от изпълнителите, проследявани от един доставчик на музикални анализи и прогнози Next Big Sound, се считат за неоткрити. Тези артисти имат малки и често свиващи се социални последователи, минимални гледания в Vevo или в YouTube и малко или никакви радиоизлъчвания. Next Big Sound проследява стотици хиляди изпълнители по целия свят, но помислете си за колко още изпълнители той не знае. Този дял на неоткритите музиканти вероятно е много-много по-голям. Как една агенция може да насочва огромни количества трафик към вашия уебсайт? Първата стъпка, това е Search Engine Optimization, която дава възможност да се отключи огромен трафик с реални резултати към вашия сайт. Един музикант може да прави маркетинг на съдържание. Тук се поддържат екипи, които създават, бихме казали, епично съдържание, което ще се споделя, получава връзки и ще привлича трафик. Не случайно подбрах Киркоров с всички негови трикове да остава винаги на повърхността в музикалния шоу-бизнес. И разбира се, идват платените медии, които разработват ефективни платени стратегии с ясна възвръщаемост на инвестициите. Как да се направи скок от непознатото до установеното? Като начало, трябва да умеете да правите невероятна музика. Освен това, трябва да включите в програмите си музикален маркетинг. И веднага трябва да си зададем въпроса, какво е музикален маркетинг? Объркващо е, че фразата музикален маркетинг може да се отнася до няколко различни неща. Може да става дума за използване на музика, маркетингова кампания. Може да става дума за артисти, които пускат на пазара музиката, която създават. Това видео, в неговите две части, да говоря за втората от тази две категории и ще дам някои съвети за подобряване на вашия музикален маркетинг. Може и да не съм световна музикална звезда. Не се притеснявайте, това ще се промени, когато маркетинговия микс падне, но определено знам много за дигиталния маркетинг. Имайки това предвид, ето моите най-добри съвети за това как да подобрите своя музикален маркетинг. На първо място трябва да имате свой уникален уебсайт. Ако ще предлагате на пазара онлайн музика, наличието на уебсайт не подлежи на договаряне. Това е едно гише за всичко, свързано с действията ви. Ако искате да проверите датите на турнето на някой артист, ако искате да резервирате шоу, да предчетете предисторията, да купите стоки от този артист, уебсайтът ще бъде първото пристанище. Има още една голяма причина да създадете свой уебсайт. Това е пространство, над което имате пълен контрол.
Разбира се, вие ще искате да създадете последователи и в социалните медии, но трети страни притежават тези платформи. Тези трети страни, например YouTube в моя случай, могат да правят и правят чести алгоритмични промени, които могат драстично да намалят обхвата ви в една нощ. Не искате вашият музикален маркетинг да разчита напълно на тях. Добре, значи имате нужда от уебсайт, но какво трябва да включва той? Като се има предвид, че това е вашият уебсайт, това може да е всичко. Въпреки това има един минимум, който трябва да спазите. Трябва да имате рубрика с новини. Това е пространство за вас, за да обявите неща като нови издания, бъдещи обиколки, медийни изяви. Трябва да имате мърч или магазин за стоки. Вероятно искате да печелите пари като музикален изпълнител, така че определено желаете да имате онлайн магазин, където да продавате неща като пуловери с качулки, така наречените худита, шапки, плакати, неща, които наричаме мърч или мърчандайз. Дати на турнето. Хората искат да ви видят на живо, така че кажете им кога и къде могат да го направят и предоставете информация как да получат билети. Друга рубрика, това са социалните връзки. Улеснете хората да намерят вашите профили в социалните медии. Трябва да имате информация за контакт, независимо дали става дума за фен, който иска да зададе въпрос, или за собственик на място, който иска да ви резервира като артист. Уверете се, че предлагате имейл адрес, формуляр за контакт или някакъв друг начин хората да се свържат с вас. Хубаво е на сайта да имате музикален плеер, вграден MP3 плеер или подобен, който да улесни хората да чуят вашата музика. Регистрация за бюлетин. Това е друга възможност на сайта. Осигурете начин да се регистрирате за бюлетин, който може да ви помогне да изградите ангажирана база от фенове. Феновете винаги се интересуват и от вашата биография. Хората, които идват на сайта, активно са ви търсили. Затова дайте им някои подробности за вашия произход, вашето влияние, кой сте като артист. Второто правило на вашата стратегия за музикален маркетинг е да създадете набор от съобщения, новини, качествени снимки за електронната преса. Може да не ви е необходима сделка за запис да го направите като изпълнител, но ще ви трябват медии от ваша страна, за да повишите профила на вашата марка като артист. Ето защо трябва да имате този набор за електронната преса, нарича се EPK. Създаването на EPK и изпращането му до публикации, блогъри, радиостанции, куратори на плейлисти, места, звукозаписни компании, фестивали и други, може да улесни осигуряването на резервации и да генерира шум около вашето действие. Много музиканти включват EPK на своя уебсайт. Това има смисъл. Той така или иначе съдържа много от същата информация, плюс ако някой търси от вашия комплект за да го публикува, има голям шанс да започне от вашия сайт. Нещо в повече, вместо да изпратите PDF на някого по имейл, можете просто да го насочите към посоката на вашата целева страница на EPK. Както споменах, трябва да има кръстосване между вашия уебсайт и EPK. Добрият комплект за пресата, обаче е нещо повече от съкратена версия за вашия уебсайт. Той трябва да включва вашата биография в контекста на EPK. Вашата биография е вашата стъпка на асансьора на успех. По този начин може да се представите лично на някого. Не забравяйте да го запазите до не повече от 2-3 изречения. Трябва да има качествени професионални промо снимки. Първо, привличащите вниманието изображения могат да направят разликата между гледането или игнорирането на вашия EPK. На второ място, медийните публикации или организаторите могат да се нуждаят от бързи изображения, така че се уверете, че са с високо качество и включват набор от формати, вертикални или хоризонтални, цветни и черно-бели. Вашата музика. Тези хора може никога да не са чували звука на вашата музика или глас преди, така че включете връзки към най-популярните си песни или вградете музикален плеер във вашия EPK. Вашите видеоклипове, пресата, местата и фестивалите
често вграждат музикални видеоклипове в своите стати или страници на изпълнители, така че включете най-добрите си видеоклипове в вашия прес-комплект. Изрезки от пресата. Вече генерирахте известно внимание в пресата. Добавете връзки и цитати от рецензии и статии във вашите APK, за да докажете, че си струва да се говори с вас. Социални връзки. Докато вашият уебсайт предоставя по-статична снимка на това кой сте, вашите социални профили трябва да се актуализират редовно, за да се даде по-голяма представа в реално време за вашето творчество. Добавете връзки към най-активните си профили за предпочитане, ангажирани с нарастващи последователи. И разбира се, данни за контакт. Улеснете хората да си резервират билети или да пишат за вас, като съберете всичките си данни за контакт на едно място. Третото правило. Създайте акаунти в социалните мрежи за вашата музика. Някога любителите на музика харесваха любимите си изпълнители да бъдат загадъчни, отдалечени. Днес искаме постоянен достъп до актьорите, които харесваме и обичаме, до артистите, до музикантите. Искаме да знаем къде се намирате, какво правят, какво ги вдъхновява в момента. Социалните мрежи са мястото, където отиваме да разберем за тях. Наличието на силни и нарастващи социални медии, които следват на сайтове като Facebook, Instagram и Twitter, може да направи голяма разлика за бъдещия успех на артиста. Днес най-необичайно художниците да генерират социален шум преди медиите дори да са ги забелязали. Използвайте социалното си присъствие, за да говорите директно с феновете, да популяризирате музиката си, да обявявате нови дати за турне и изцяло да създавате общност около труда си. И така, скъпи мои приятели, това беше първата част на моето видео, посветено на стратегиите за по-добър музикален маркетинг. На моя канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!